Здравейте на всички! С една по-толкова преработка, която е на принципа на лечебните и терапевтични въпроси. Настани се удобно, намери си комфортно място. Може да легнеш, може да седнеш. Важното е тялото да се чувства максимално комфортно. Ръцете и краката не са кръстосани. Вземи си няколко вдишвания, колкото са ти нужни. Не контролирай дишането. Тялото знае от какъв ритъм има нужда. Дишай, издишай. Вдишвай, издишвай. Ще те помоля сега бавно да вдишаш, задръж и издишай. Бавно вдишай, задръж и издишай. Бавно вдишваш, задържаш и издишваш. Концентрацията и вниманието ти да е върху тялото. И съсредоточи се върху знаците, усещанията, които ти дава тялото. Не ума, а тялото. Какво не можеш да преглътнеш? Какво не можеш да преглътнеш? Какво не можеш да преглътнеш? Нека тялото да ти отговори. Защо не можеш да го преглътнеш? Защо ти е бил нужен този опит? Какво трябва да проумееш или да разбереш, да помъдрееш с тази ситуация? Готов ли си да отпуснеш тази ситуация? Тя отслужила ли си е работата? Тялото ти готово ли е да отпусне тази ситуация?
Върху какво трябва да работиш, за да отпуснеш дадената зона. Готова ли си да работиш по тази тема? Поеми дълбоко дъх, задръж и отпусни. Издишай. Вдишваш, задържаш и отпускаш. Вдишваш, задържаш и отпускаш. Преминаваме към следващ въпрос. Какво не можеш да преработиш? Какво не можеш да усвоиш? Какво е нужно, за да го преработиш и да го усвоиш? Обърни внимание на усещанията и сигналите, които ти дава тялото. Какво е нужно, за да го усвоиш и да го преработиш? Как трябва да го направиш? Какво не знаеш за себе си? Това, което не можеш да преработиш, твое ли е? Тялото ти иска ли да го отпусне? Какво ти показва това, което не можеш да усвоиш и да преработиш?
Нужно ли ти е това състояние? Готова ли си? Тялото ти готово ли е да го преработи и да се освободи и да вземе най-доброто за теб? Как можеш да го преработиш и да го усвоиш? И да го използваш за твое благо. Ако е нещо, което не ти трябва, как да го отпуснеш без остатъци в теб? Върху какво трябва да работиш? Върху какво трябва да работиш, за да се научиш да отсяваш кое е твое и кое не е? Когато си готова, когато си готов, дай намерение тялото ти да те научи и да ти покаже как да го усвоиш това по твой индивидуален, безопасен начин. Поеми дълбоко дъх, задръж и издишай. Поеми дълбоко дъх, задръж, издишай. Поеми дълбоко дъх, задръж и издишай. Преминаваме към следващия въпрос. Какво не допускаш в живота си? Защо не допускаш в живота си? Как да се научиш здравословно да допускаш в живота си, без да нарушаваш личните си граници? Какви умения са ти необходими да усвоиш, за да допуснеш това в живота си?
Тялото ти готово ли е да съдейства? Какво трябва да направиш? Каква практика? Какви знания? Какви умения? Когато си готова, поеми дълбоко дъх, задръж и издишай. Поеми дълбоко дъх, задръж и издишай. Поеми дълбоко дъх, задръж и издишай. С тази преработка се преработват 3 основни сектора в живота ни. При нужда може да я правите периодично. Ако по време на въпросите изпитвате силен дискомфорт, правете я докато спрете да чувствате дискомфорт. Някой може, предупреждавам, някой може да, преработвайки първия въпрос, това е зоната на гърлото. Може да забележите, че казвате неща, които сте пазили в тайна. В смисъл, неща, от които сте се срамували, страхували, вече спокойно може да разговаряте. И не се очудвайте, ако се случи това, защото когато преработваме зоната на гърлото, всичко, което не смеем да го изкажем, не сме го изказвали, тази зона започва да се разхлабва, да се отпуска и ние смело се заявяваме и говорим за чувствата си, за емоциите си, за настроенията си. Следващия въпрос, той засяга зоната на стомаха, стомашно-чревния тракт. Още докато го зададете въпроса, може веднага да почувствате движение в червата. Нормално е. Някой може да ги избие на разстройство. Някой може да ги избие на запек. Нормално е това. Да знаете, че практиката е сработила веднага. Може да има газоотделяне. Нормално, особено ако имате чести подувания с стомаха. Означава, че една от причините, разбира се, е, че не можете да преработите нещо на емоционално ниво. Или някакви знания, някакви мъдрости, някакви таланти, нещо не го усвоявате. И страничният ефект, който се получава е това. Може да ви избие буквално на разстройство. Може да пишкате много често, без да сте пили течности. Да знаете, че това е страничен ефект от практиката. Това са терапевтични въпроси, потокови, спуснати специално за участниците на този канал. Въпросите терапевтични, преработващи, може да бъдат 1000, но
Точно тези въпроси са подбрани, спуснати, затова е по толкова преработка, специално за нуждите на всички, които ще се включат в този канал и ще имат нужда от такава преработка. Третия въпрос: какво не допускаш в живота си? Това е зоната на Свадхистана. Това е зоната на взаимодействията. Може да не допускате хора, може да не допускате пари, може да не допускате отношения, може да не допускате желанията да влязат в живота ви, може да си ги желаете и да работите за тях, но да не ги допускате. Там може да изпитате напрежение в втората чакра. Може да изпитате гняв, срам, обида. Възможно е. При всеки е много индивидуално. Затова напипвате вашите си неща, задавате ги въпросите, слушате въпросите, задавате си ги и вие вътре във вас и следите реакцията на тялото. Изключително ценно е тялото като инструмент за преработки и терапии. Умът винаги може да ни подведе, но тялото никога не лъже. Тялото е свързано и има директен достъп до нашата безсъзнателна част. А както се знае, и в езотеричните сфери, и в психологичните сфери, и в енергийните сфери, нас ни контролира безсъзнателната част. По този повод ще има и такава практика практиката ще я нарека практика шкафче. Ще видите защо. Тялото е изключително умно, интелигентно, сензитивно и никога не лъже. Когато ние преживяваме нещо, тялото го записва като на филмова лента. Записва картината, събитието, емоциите, чувствата, глас, звук, абсолютно всичко. Записва и всичко, на което не сме му обърнали внимание, а се е случило в живота ни. Затова е изключително важно и ценно е да се доверяваме на тялото. Повтарям, то никога не лъже. Защото тялото ни има директен достъп до нашата безсъзнателна част. Колкото и да сме умни, колкото и да сме интелигентни, колкото и да сме напористи, колкото и да работим със себе си, докато не овладеем, не преработим и облагородим и се запознаем с нашата безсъзнателна част, то ние сме буквално водени за носа от нея. Сигурно сте забелязали, че работите, стараете се, правите разни неща, талантливи сте, афирмирате, медитирате и така нататък, но животът сякаш си има свой път, така наречената съдба. Ние сме контролирани и водени от безсъзнателната ни част. Тоест, безсъзнателната ни част, нашите тъмнини, онова, което не знаем за нас, за тези, които са били преди нас, онова, от което се срамуваме, онова, което не признаваме, онова, което не знаем за нас, онова, от което бягаме. Всичко това може да е, и то е богат ресурс, но когато ние го заклеймим и го демонизираме и бягаме от него, то се покрива под булото на черен плащ. Буквално. И за нас става тъмнина. И докато не я облагородим, не я приемем, тя работи за наша вреда. Чрез проявленията на другите хора в нашия живот и разни събития. Приключвам до тук с това видео. Правете го толкова пъти, колкото чувствате, че имате нужда. Пожелавам ви успехи! Чао, чао!